Добре, сега аз мисля, че трябва да вземем завоя, защото тук хората така са ме натиснали. Ма COVID ли е, като видят манджа, направете ми място, ако обичате, за да се поместим, да минем ние нататък. Ще има за всички, ще има за всички. Ани, прекрасно жито, остави ми една COVID. Ставайте за сега. Ето, сега като се наедат всички хора, да опитат от това, ще ожидне. Ето обяснява само на господина, обяснете на всички. Благодарим ви. След като хапните, скъпи гости, тук ще удовлите жаждата с нещо специално. Ето аз ще го опитам. На бабата. Значи бабата по този чиляк. Той е дезирано. И се разрежда с дезирана вода. Много е свежо. Чудесно е. Как гино този ляк произвежда на обайки малини? Дай да реча на орта. Ето ги. На обайки малини в региона. Аз съм си направила 10 кила на сладко. Ма кога ще го излишме как гино? 7 деца имам 18 години с радности гино. Имаме пресни малини, които са... Имаме пресни малини, които са рани тази сутрин. Който има желание, ще могат ли да си купят или да ги продават? Ами ако останат. Ако го продават ли си или да ги продават? Продават се, ако останат, защото толкова голям интерес има, че всички свършат. Браво, чудесно, поздравления! Че букмекер, где да пърля, бе? Как ги дай го тук, аз ще се погрежа.